Е, ножици! Е, постри го! Иде, ти постара да направим, бе! Бах, мамо! Иде, да стоиш, бе! Да, кой е сега? Чай сега, Три пъти. Ето какво е? Ето кое? Игла курец! Колко пъти си говорила нощ? Три пъти? И какво прави? Нищо. Виж, прикаме се. Бира. Вой баха да стоиш белата сяла, и остави лошо. Дека ти работи нощ, къде? Нека говна сте направили, Това бе. не смени. Не стели, кой? Точ, къде го да бери това нещо? Где? Чеф мач, той няма. Какво показват? Някакви фото ли показват? Какво показват? Я го знам, ба! Мазика чего? Ние да го знаем. А стига свикали, сега вас точно ще дойде. Никога дойде. Ти же пош. Сега си викал, тук са дошли хората да пият, ти викаш, какво ми се вземеш? Сам наса. Кой да изнеси вода от влезена? Иди 13. Ти събалям колко са си на училище? Никога. Да не идеш хуя. Че да не го едиш? Утре неделя, но бат Мичо, точно никога събалям, да правим ли такова? Тихли. Тук някой се Пеш да насява. прави се, пеш. Закона не правила. Закона не правила. Божена правила. Не съм казал на леко. Що си насрал стола? Какво? Що си насрал стола? Какво? Що си го насрал? Кой? Кой? Кой ще? Еш коя? Ти ще го ядеш, кой ще стана после тук? Добре, аз съм го насрал. Така. Да. Полицията очерпам. Викай ги. Пожарната. Кой ще каже? Нещо знаеш ли? Даже познам тази работа. Где е твой? Кажи на Батош. Кажи на Батош. Кажи му. Добър ден, Булка в Бера. Турски има бакшин там. Кажи. Какво да кажеш? За стола. Какво става? Само са насрали? Кой са насрал? Ева. Я съм се насрал. Айде. Извинявам се. Я съм се насрал. Аз сега да им кой. Сетна боли. Кой ще прави се? Няма нищо. Съгледа. Кой се гледаме? На снимка? На снимка на уред. Сам нас. Камай вътре на слушане, бе. Кажи му, че не само... Давай. Да. Явнист. Я по чест. Айде сега. Часа. Olha, Michael. Вот и мне Там не хубаво, пробагар. чего сте мне чего? Я не пуша.
Котко. Кири! Кири! Надял тюрмета? Надял тюрмета? Няма. Чакай пак. Живи. Ali je spaljen vagon. Идни се една молитва. Може да се молиш? О, то Бог беше, бе. Верно е. 9 години, когда са цвети. Че ти играм чучек беше шо. Дай, ще му никога. Стари буки бяха, сърди кози дояха. Айде, стой! Сърди кози дояха. Митю Стоев цигара запали. Сега да не покажа как те играе чучек. Сашо! Гилбурда. Стари буки дояхме, сърдьовци имахме. И Митю Стоев си пикаше ракиката. Митю Стоев не му е запалила цигарата. Виж сега, може и не му трябва. На всеки човек му трябва такова Хората нещо. са ми го дали. Да. Хората са ми го дали. Да седи се. Не се упрема. Опрай се стоя, да гледа къде да ти. Стоя ти гледа къде е тури. Ти сега заваде да пиеш. Я же играм чик. Аз сега да ми куля. Чакай сега да си. Виж сега, искам се базикам. Цига, цига, гаши, не. Търтак, паки, пак. Търтак, дай ми я пак. След това да награда. Шесто кошки съм захвала. 8 путки съм изебала. И църно вино съм яла. Църно вино. Магио, търхундия. Покажи мечката как се търкаля. Дай 5 лева. Аз ако има, ще да направя Ами, сега. Аре, ако толкова са, покажи. Стануите мечки, И пак падвани. вади. Аре, сега, давай, бе. Не. Давай. Сега майтап. Сирнато 3,20. 6,70. Не. Търса, млад, нощта и ми бичи Стоич! Ей! Това кой бе? Търси млада болка на 14 години. Намира се. Еми ти даде та карта, да хубаво е. Хубаво ли, чакай сега. Това какво означава? Еми де го знаем какво Да означава. запаля къща и се махам ли? Салам. Скифтета. Та това та карта, ама дет не знам. Еми, май. Чига на башка, това ще ти трябва. Бахарио, Магио, търхундия, добър ден булка. Утърски ми вакши Инстанбул. Имаш ли зъби, дядото? Какво? Зъби имаш ли? Кажи. Б, малаки, виж къде свети в сватата. Тя свети да се видиш по-хубаво. Карай. Такова е. Така е работа, дядото. Ще сме известни след друг ден. Чики, кракаде, гаси, не, тартак, паки, пак. Пати го там почва. Пали го, сега го разгледа се. От Магио. Не става, Валя. Бе, това кой е, бе? Коя? Сучук! Ма я го знам.
почта там. Сега да видим кой по-подай. Как се казва? Io dico da nessun batraica qua. Oh, da. Vai a zapala. Ба. Ние. Вечките къде са? Вечките. С такива глупости не искам. Слушай, къде водиш сява? Где я знам къде съм? Знам ли къде съм? Ну кажи. Карл. Къде водиш се? Къде водиш? Ти някаква путка да не ходи да търсиш. Ба. Той търси хуй путка ми викаш. Няма шигичка и казва. Какво ще иска да правя? Нека да вряка. Това стане работа. Дядото, ще Някой, паднеш, ще паднеш, бе. Ще паднеш от това, гледай къде си. Ми той беше тук да изчезна къде. Да не учи някаква путка ли ходи да и беше. Търси ли какво? Где са знам? Аре, остай. Гледай го. Търси кученца. Стоич! Да. Извикаме... Рани, смирно започест. Йо, брейкио, чека да продължава кораба. Ти оня ден, да чувам гласа ти беше отзад ли на място му? А? Манастира беше. Дядото. Няма, той не оди манастира. Няма, може да оди и там, като припопах. Дядото. Дядото. Тучи. Изтървах го прасето ми. Къде го изтърва, бе? Шупи доварта на хората, бе. Брех. Ну, пъгай, заец. Заяц. Но заяц. Да. Fatma Göl, Perfundier. Кючека кокошка. Там много лошо си. Да се видим, бе, и се виждаме. Нека да се видим. Ама проблеми няма. Дядото, покажеш как се правиш стриптиса. Ами сега. Какво? Стриптис. Я сега, моите извадя... Купил лъначка, така са въртиш. Пилона, знаеш какво означава? Пилона. Една метална дръжка, къде се въртиш около нея. Това означава. Така. Ти може да се качиш с мене. Не ли Бога, аз не А? съм за пилона. Еми къв си. Аз съм пилон. И аз съм бил пожарникар. Аз съм пилона. Така. Говорят Москва, непределено сведения. Река Дунай дълбочина 303 метра. 503 метра. Бакетри. За баклава. И аз тази вечер ядах баклава. Аз ядох свинска мръвка с заек. И ми хубаво дяло. Хубаво е, че тази вечер законна Аз я. Купа камъните падат. От небето Камъните падат. Падат от небето, капка ми падна на сърцето. Виж камъните падат. Камъните падат от небето, камъните падат от небето, капка ми падна на сърцето. Не всичко е пари в този живот. Всичко е пари в този живот. Не. Без пари не можеш да се направиш. Има желязо. Има желязо. Има медна Но жица. пагади за... О, ти медна жицата. Жица. Аре, да, изпей песента ли? Не знам. Камъните падат от небето, камъните падат от небето, капка ми падна. Нека се... Слушай, бе. Хую се съвлече, метър го излече. Пена се обърна, пак устно отвърна. Виж. Аз не се решавам, путка не му давам. Той ке ме умори, той ке ме разпори. Млади моми трътлести. Как е, Виж как е знаят, Той ще знаеш катара. И ти как знаеш, ма... Балоста ги на свобода. Балоста ги не така. Бъти же умаляват. Не всичко е пари. Где парила, Живка Кариева.
Дядото можеш ли да пееш? Да. Аре, изпи една песен, когато знаеш. Кот ти до Караколю седише на високи чердаци. Давай. Не спалят. Няма да спалят, никой няма да изпалила. Спокойно. Ще се ждат полицаите. Няма спокойно, аз съм полицайчка. Що ще спи за песен? Такава тонка пристъп. Нали знаеш? Абе, педодарта. Тихо. Мамачо. Чи, дяволото, Ти му викаш, не му ял, той паял таял. Дяволото, чи. Абе, педодарта, дай да ти да търта. Тя го няма. Съп тарапта няма. Раките в джибите, хай на кинана. Какво ще кажеш? Фатма Гюл, Ферхунди, добър ден, Той, бомбира. изпи за песен, Владе Иванов. Изпива, е така, за ракийката поне да ти помогне. И сега. Виж какво ще кажа. Вижка, не съгласна ти обувките. Да, и. Дай да настоиш ракита. Много значи. Не го. Мисля, Стоиш, съдя. ракита. Виж, къде ти? Къде песна да изпия? Когато искаш. Шест кокошки.